Ето ви 3 причини, поради които аз не препоръчвам Tokmatrack за спане да се поставя върху диван. И едно решение ще ви дам, естествено. Първата причина е непрактичност. Окей, слагаме Tokmatrack върху диван, върху който ще спим. Тук в случая размерът е единичен и диванът не е разпънат. Представете, че е голям. Ами това всяка вечер това нещо трябва да се събира на руло, да се опакова и да се прибира някъде. Супер непрактично. Причина номер 2. Неудобство за спане. Много често клиенти идват и ми казват: абе, купих се на времето някакъв диван, той спим върху него, стана малко некомфортен, мога ли да си купя един Tokmatrack, да го поставя върху некомфортния си диван и да спа върху него? Ами не, това не е решение. Ще ви кажа защо. Дори да е решение, то ще е много краткосрочно. Защо? Основата на стария диван вече е компрометирана. Tokmatrack няма да реши този проблем, затова не го препоръчвам. И причина номер 3, аз вярвам, че дори и останалите две неща да не ви повлияят, Tokmatrack не дава дългосрочно решение, защото колкото и да е дебела, те обикновено са 3-4 см пяните на Tokmatrack-ите, с времето така или иначе той ще се деформира и съответно проблема ще се върне. Инвестицията, която сте направили буквално за 1-2 години, просто ще отиде на вятъра. И ето ви нашето решение. Диван Belsono. Един от най-удобните модели за спане в България. Благодарение на иновативната система от Multi Pocket Spring, той решава много ключови проблеми, свързани с болки във вашето тяло, кръста, гърба, раменете и така нататък. Освен обаче Multi Pocket, той има и слой от високо еластична пяна с много висока плътност, който реално отнема функцията на този Tokmatrack, който ви е нужен. Така че диван Belsono е едно изключително решение за хора, които са принудени да спят върху диван. Ако искате да се убедите и да разберете повече за един от най-удобните модели Belsono и за модел Melbourne, които са с тази технология, да научите повече за нея, може да последвате линка, който е в това видео, за да разгледате клиповете, които сме направили. Там детайлно показваме за технологията, как е изработен модела, какви материали. Отговаряме на въпроса защо това са едни от най-добрите материали. Така че последвайте линка и разгледайте.